голям рев. Защо плачеме? Защо? Айде, ела, айде да се разходим. Какво ми говориш само? Айде. Какво има сега? Ще ходим ли на разходка или ще седим само пред блока? Айде. Добре, поне тръгнахме малко. Любопитството леко наделя върху страха и все пак искаше да разгледа околностите. Налящи. Все още трепери много, но се надявам с времето да свикне да му харесва. Много се надявам, защото много искаме да пътуваме с него на повече места и да видим различни дестинации с него. Наляще, искаме да видиш света, да си светско кот.